Пояснение към задача 29. Ако в условието ни е даден не прилежащия, а срещу лежащия остър ъгъл, процедираме последния начин. Построяваме произволна права. От произволна точка върху правата издигаме перпендикуляр. Нанасяме ъгъл алфа върху едното рамо на перпендикулярната права. И взимаме големината на ъгъл M'K равен на бета. След което продължаваме с построенията от предходното видео.